Възвръщаемостта на собствения капитал е финансово съотношение, което показва колко ефективно компанията използва собствения капитал, за да реализира печалба. Изчислява се, когато нетната печалба на компанията се раздели на средната стойност на собствения капитал и резултатът се умножи по 100, за да се получи процент. Например, ако компанията има 2 милиона и 500 хиляди долара нетна печалба и 10 милиона долара средна стойност на собствения капитал, възвръщаемостта на собствения капитал ще бъде 25%. Това означава, че всеки $1 собствен капитал генерира възвръщаемост от 25 цента нетна печалба. Компаниите се стремят да постигнат високи стойности на съотношението, тъй като показват по-ефективно използване на собствения капитал за реализиране на печалба. Имайте предвид обаче, че по-високите стойности на съотношението могат да бъдат поради използване на по-голям дълг от компанията. Причината е, че по-големият дълг осигурява допълнителни ресурси, които да бъдат инвестирани в бизнеса, което има потенциал да увеличи нетната печалба и да повиши стойността на съотношението. Когато сравните възвръщаемостта на собствения капитал с стойностите за предходните години с тази на компании конкуренти и медианата за индустрията, ще видите колко добре се представя компанията в момента. Собственият капитал показва с колко пари ще разполага компанията след покриване на всичките й задължения. Нетната печалба показва каква печалба е реализирала компанията и с колко пари разполага за изплащане на дивиденти или реинвестиране в бизнеса. Нетната печалба може да бъде видяна в отчета за приходи и разходи, докато собственият капитал може да го видите в баланса.